Алоликоид соп. Течен сапун с алое. Подходящи за кухнята и за банята, течният алое сапун съчетава алое с арганово масло и естествени почистващи съставки от кокос за нежно измиване и свежест, без изсушаване на кожата. Измивайте и увлажнявайте ръцете и тялото си с течния алое сапун на Forever. Кремообразната му перлена формула подхранва, за да чувствате кожата си свежа и обновена. Подходящи за кухнята и за банята, течният алое сапун улавя мощта на алоето и я съчетава с други впечатляващи съставки за многофункционално почистване на всяка част от тялото за цялото семейство. Комбинирайки най-доброто от природата с чисто алое вера от собствените си полета, Forever създаде течен сапун, който почиства старателно и придава мекота и свежест на кожата. Алоето я успокоява и увлажнява, а аргановото масло и осигурява витамин и натурални масни киселини, за да я обгрижва и да поддържа здравето и необикновената съставка е известна като течното е мароканско злато и се добива внимателно от плодовете на аргановото дърво. Със своята комбинация от натурални масла, билкови екстракти и чисто алое вера течният алое сапун предлага точно това, от което кожата ви се нуждае, за да я чувствате чиста, подхранена и обновена. Нанесете върху мокрите си ръце. Леко направете пяна и измийте. Изплакнете с вода и подсушете. Сапунът може да се използва за измиване и на цялото тяло. Поръчайте този продукт.